Здравейте! В тази задачка трябва да добавим нов нод към началото на списъка. Всъщност тази операция е доста лесна, защото когато си правим нов нод, next на този нов нод трябва да сочи към началото на списъка. Това би изглеждало така. Сега ще си направим нова променлива, която представлява така. New node, което е равно на data, запетайка, next, here. И разбира се, накрая трябва да върнем този нов node. Return new node. И ако пуснем кода, да видим дали ще минат тест кейсовете, да, и видяхме, минават. Ако събмитнем кода, да, всички тест кейсове минават. Това беше за тази задачка, нека се видим в следващата.